que te veo, cada vez que te veo, cada vez que te veo, cada vez que te veo. Et le vent du nord les emporte dans la nuit froide de l'oubli. Tu vois, je n'ai pas oublié la chanson que tu me chantais. C'est une chanson qui nous ressemble. Toi, tu m'aimais. Здравейте, скъпи зрители! Аз съм Любомир Стойков и с удоволствие ще продължа телевизионния си разказ «Lloyd Klein в Америка», който заедно с оператора Йордан Петков заснехме в Нью-Йорк. Във втората и последна част на този филм ще спрем вашето внимание на премиерата на есенно-зимната колекция на дизайнера и на всички по-важни детайли около нея. Ще ви срещнем с участници в шоуто, с прочути клиенти на стилиста, както и ще ви направим съпричастни на ексклюзивното интервю с голямата звезда на киното Мария Шнайдер. Желая ви приятно гледане и добро настроение! Es la historia de un amor como no hay otra igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, y le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Fuiste toda la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Une chanson. Няколко дни преди шоуто на Клайн в Брайант Парк сме поканени в неговото ателие в Манхатън, за да проведем началната по-обширна анкета с дизайнера. В един момент на менеджера Джон Аргуеес му хрумна да ни качи на покрива на сградата, откъдето се открива чудесна гледка към съседните билдинги, към редакцията на Нью Йоркър и в далечината, даже към статуята на свободата. Използвам класически материи, както преди, Любо. Разбира се, има прекрасни нови тъкани. Витамизирани, парфюмирани, но не знам дали в тях клиентите ми ще се чувстват комфортно. Да, разбира се, има много нови материи, тенденции, голямо развитие на технологиите. Аз по-скоро преди всичко бих използвал комфортните тъкани, а след това бих направил това, което най-много обичам. Да скулптирам тялото на човека, за който работя. Да давам нова интересна форма. Коя е най-смелата дизайнерска стъпка, която си предприемал? Идването ми в Америка и смелостта да започна от самото начало, от нулата. Спомням си как дойдох в Лос-Анджелес и живеех с идеята, че съм популярен както в България, например, но не бях. Никой не ме познаваше. Беше ми много трудно да го възприема. От друга страна, да започнеш от начало е интересно. Променя се гледната точка, ъгъла от който възприемаш нещата. Всеки дизайнер си мисли, че е велик, но аз не съжалявам, че започнах от самото начало. Има много нови проекти, приемам предизвикателството. Как се развива вашето приятелство с Аманда Лир и продължава ли тя да ви вдъхновява още? Аманда е един от най-близките ми приятели. Навярно си чул ужасната вест за нея. Чуваме се поне 2-3 пъти седмично. Много сме близки и привързани един към друг.
Даже и сега тя ми е поръчала да й купи един парфюм Джангъл Вирджиния. Много го обича. Само в Америка може да се намери и сега ще й купи огромна партида от него. Тя е човек, който ме вдъхновява. Има планове да представя ново телевизионно шоу в Париж и ще бъде облечена от мен. Много я обичам, тя ми е голяма приятелка. Клайн е от онези автори на колекции, които прецизно изпипват всеки детайл и нюанс, от поканите до декора и мизансцена, от музиката до светлината, от грима до прическите. Каква е концепцията за грима в есенно-зимната колекция на Лойд Клайн, ще научим от художничката гримьорка на шоуто Аяко Йошимура. Но нека преди това да видим и интересни мигове от тази дейност непосредствено преди началото на ревюто. Каква е концепцията ви за грима в тази колекция? Това е една много красива, добре структурирана колекция за силни жени. Трябваше на грима да се даде акцент, но само в една посока, не повече. Реших това да се очите. Много силни и много контрастни. Полагам върху тях огромно количество грим. Използвам много спирала за мигли, силен очен контур, който да подчертае линията на окото и да му придаде дълбочина. Освен това, Лойд Клайн поиска да се създаде усещане за мистериозност. Затова искам гримът да внушава тайнственост.